И пак у нас нещо любопитно. Книгата «Вяра и мяра» на журналиста Петко Атанасов беше представена снощи в София. Под формата на херменсианско есе автора толкова различни теми от сферата на историографията, лингвистиката и археологията. Петко Атанасов посвещава книгата си на всички истински патриоти, които са издържали теста на времето и искат да научат повече за собственото си минало. Тя е характерна с това, че поглежда на българското минало с една много интересна призма – сакралитет. Това в днешното бездуховно време според мен е много важно, защото за да може по някакъв начин да възродим самочувствието си, трябва да погледнем към духовността.